Общо шестима са кандидатите, подали оферти по обявената обществена поръчка за саниране на жилищен блок във Враца. Офертите им бяха отворени от комисия с председател Марио Милов. Процедурата за възлагане на обществена поръчка е с предмет... За възлагане на обществена поръчка с предмет изпълнение на инженеринг, проектиране, изпълнение на СМР и осъществяване на строителен надзор във връзка с реализацията на Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради на територията на община Враца за обект многофамилна жилищна сграда с административен адрес град Враца, булевард Христо Ботев, номер 140, блок Май, номер 1, открита с решение 1952 от 14.12.2017 година. В рамките на обявената процедура са подадени общо 6 оферти. От тях 4 са на софийски фирми, една е на варненска и само един кандидат е врачанско дружество, обединяващо две фирми. Общата прогнозна стойност на предвидените дейности възлиза на 504 000 лева без ДДС. Заложено е да бъде направена топлоизолация на сградата, подмяна на дограма, топлинно изолиране на пот и покрив, подмяна на стълбищно осветление. Класирането на кандидатите ще бъде направено, като под внимание ще се вземе освен предложената цена за извършване на заложените дейности и даваната от отделните фирми гаранция за строителните работи.